И така, влизаме вече в анализите тук в студиото, заедно с Атанас Кацарчев от КТ Подкрепа и Щерен Ножаров, икономически съветник в Българската стопанска камара. Господа, здравейте и добре дошли. Здравейте. Не, случайно сме ви подбрали в такъв формат. В предишното ви участие, отново в същата комбинация, се получи много интересен разговор и много ясно отчетливи нюанси на позициите ви като представители на бизнеса и на синдикатите. И същевременно бих... мога да кажа, разбираемо и за зрителите, не се стигна до скандали, надявам се и този път да не се случи така. Беше много хубав уважителен разговор и затова искам да започна последния начин. Вчера чухме синдикатите, дори и вас конкретно, господин Кацарчев, да определят бюджета като оптимистичен в приходната му част. Какво мисли бизнеса обаче, доцент Ножаров? Бизнесът смята, че това е един бюджет, който първо няма ясна цел. Целта със сигурност не е икономически растеж. Там някак си мъгливо се посочват инвестиции, но под инвестиции си имат предвид публични капиталови разходи, а не частните инвестиции, които са в основата на икономически растеж на всяка икономика. Тук е една цифра. Частните инвестиции трябва да са около 25% от брутния вътрешен продукт, а при нас 17%. Затова икономически растеж е много нисък. Ние винаги коментираме капиталовите разходи, които са между 3 и 5% от брутния вътрешен продукт. И те ни произвеждат кой знае какъв растеж и обръщаме прекалено много внимание. Така че това е един растеж, който е посочен, че е ориентиран социално. Той не е ориентиран много социално, защото неговият акцент са най-вече държавните служители, които обаче не са обществото. На минимална работа тука заплата... Тук синдикатите веднага ще скочат за държавните служители. Знаем и какви протести имаше през последните месеци. Ами, точно може би държавните служители имат 2 милиарда лева, за да им се увеличат заплатите, но те са неравномерно разпределени. Ако трябва там да кажем кой обира каймака, имаме една автоматична кастова система, която се получава в България, нещо като в Индия, които получават автоматично увеличение на заплатите. Това са хората на изборни длъжности, местна и централна власт. Хората от съдебната система също им се определят заплатите автоматично на база на средни и минимални заплати. Учителите, преподавателите от висшите училища почват да стават едни касти. В същото време хората от НСИ стоят на минимална работна заплата. Между другото, точно за тях се сетих, като ви споменах, че протестираха служители. Безобразно ниски заплати за старши експерти. Да, въпросът е как определяме този бюджет, че е социален, дали получават заплати най-нуждаещите си или тези, които имат най-големи, получават още по-големи. Добре, ще влезем в още повече подробности. Само с една или две думи ми определете този бюджет, какъв е за бизнеса според вас? Това не е бюджет посочен на икономически, построен върху икономически растеж. Това е бюджет построен върху бъдещи дългове. Имаме рязко нарастване на дълга от 20%. Бюджет на бъдещи дългове. Тоест, да, така ще с много пробойни, които ще трябва да запълваме с нов дълг. С рязко скоростно нарастване на дълга с над 17 милиарда за 3 години, ако трябва да го кажем в цифри. Добре, господин Кацарчев, давайте, вие подготвили сте си някакви таблици пред вас. Не запомням всички числа. Давайте тогава. Почваме с... Оптимистичен казвате в приходната част. Това обаче... Доста оптимистичен. Приключваме ли до там или имате още? Какво ами да има много рискове. Какви са те? Ами да погледнем събираемостта на приходите в бюджета. 2022 38,6%. Така. За тази година, след една година, очаквано 35,1%. 3,5 пункта спада събираемостта на приходите. Като се върнеме на заплатите, тъй като това за КТ подкрепа... Само може ли да добавя нещо за приходите, тъй като пак вчера се похвалиха от приходната агенция. По техни данни до 9 ноември са събрани 30,8 милиарда приходи, което е с повече от 5,7 милиарда в сравнение с същия период на миналата година. Много хубаво, гледаме очакваното изпълнение за цялата година. Как изглежда спрямо брутния вътрешен продукт, това е водещо. Ако брутния вътрешен продукт расте, това би означавало, че паралелно растат и приходите в бюджет. А ако се получава ножица и приходите като относителен дял се излизат надолу, това означава, че някъде се пука събираемостта. Тоест нещо не е наред. За... По отношение на заплатите. Да. Между другото, Пламен Димитров от КНСБ, президентът на КНСБ, коментира тази сутрин в Здравей България, че увеличението на заплатите в много сфери се отлага за 2024 година и като цяло не са предвидени достатъчно средства, за да се увеличават заплатите. Липсват пари от бюджета за увеличение на заплатите, с точните му думи.
Така, взимаме 2 милиарда, нали, които са разпределени в повече за следващата година за държавната администрация и другите дейности. Така. От тях Министерство на финансите предлага отделяне на 375 милиона, които ще ги дава според някакви критерии, които дори на разговорите вчера в Министерство на финансите не станаха ясни. На какъв принцип ще бъде разпределена тази сума допълнително? Остават 1,6 милиарда. От тези 1,6 милиарда, около милиард всъщност са базирани на минималната работна заплата по качването, максималния осигурителен доход и базата от миналата година. Остават едни 600 милиона, които се разпределят вътре в системи. Като на въпрос за НСИ, НСИ за до година има предвиден ръст на заплатите 0,38%. Не знам дали това е тенденциозно или не, но масата администрации са под 5 на 100 актуализация на сумите за персонал. А колко е средното увеличение като процент, което 12. Се гонеше? 12. Да, но това е номинално, не е реално. Заложено 0,38. Да, просто е потресаващо. И те не знам по каква система биха могли да получат пари. Същото е положението в МРРБ. 0,8%. Там са включително АПИ, Агенцията по кадастър и Агенцията по вписванията. Там също не е ясно какво се случва с техните възнаграждения, въпреки че голяма част от хората напускат системата, тъй като конкуренцията по отношение на строителния бизнес е голяма и те си намират работа към строителния или инвестиционния контрол. Искам да прибавим тук и позицията на бизнеса, доцент Ножаров. Само как да се... още едно нещо да кажа. Бързо, във връзка да, с... да може да става и диалог кастовата до вас. Система. В Народното събрание кастовата система на автоматичното вдигане на заплати. Нали, рекордьор е Народното събрание. На всеки 3 месеца... Но то не е изненада това. Не, но тези имат решението после за заплатите на всички останали в държавата. Те на 3 месеца си актуализират заплатите спрямо средната в страната. В същото време другите не могат да го правят. Имаме тази кастова система, при която една камара длъжности в държавата се вързани. Как може да се промени? Да махнем тази кастова система? Ами трябва да са като останалите, защо? Те трябва да се актуализират заплатите на всяко 3 месече, а те, които всъщност произвеждат продукта, да не могат да го правят това. Прямо средната заплата, казвате? Да. Тя сега май надхвърля 2000 лева новина. По последни данни, да. Тоест сега ще има нова актуализация за заплатите им. Точно така. Понеже вече средната заплата е над, да, 3, над 2000 лева. Нека да дам един по-интересен пример. Тази система прилича... Само искам да се фокусирате и конкретно да ми отговорите как да бъде така изградена системата и алгоритъма за заплатите, че наистина държавните служители там, където безобразно е възнаграждението им, да получат необходимите средства и същевременно това да не е, как да кажа, неравнопоставено на всички други сфери, дори и частния бизнес. Защото винаги има този сблъсък и той винаги проличава в дискусия между синдикатите и бизнеса. Тук и ясно е казано, основата на заплатите трябва да се определя от средната работна заплата в частния сектор. Ясно е казано в директивите и конвенциите. Производителност на труда и икономически растеж трябва да определят заплатата средната в частния сектор и заплатите в публичния сектор трябва да са релевантни на тия в частния сектор. В момента не са, в обществения сектор са по-високи. Но нека да кажем, сектор са по-високи? Да, целият обществен сектор, не само публичната администрация. Но нека да кажа тук, че това цялото нещо е изкривено и по друга причина. Малко като разказа за барон Мюнхгаузен, който се изтегли от блатото, като си дърпал косата. След малко ще дам думата на господин Кацарчев да разкаже някой вице, че миналия път вице до вице. За да кажа какво имам в предвид. Ако на държавата и трябват повече пари от данъци, така, тя какво прави? Дига заплатите, от по-високи заплати се събират повече данъци. Което е същата история като барон Мюнхгаузен, който се изтегля за косата. Какво ми казвате? Има ли нужда от повишаване на заплатите в държавната администрация или не? Според вас? Над 10 000 служители получават над 3700 лева, може да кажем, в момента. Над 10 000 служители следващата година ще получават над минималния осигурителен доход. Според вас, нали, това максималния осигурителен доход. Чакайте сега, това са 10 000, казвате. Колко още държавни служители имаме като брой? Много. Над 100 000. Те само за учителите... За тях не трябва, защото 10 000 очевидно са малкият 60-70 000, процент, които взимат добри, да, заплати. Около 10% е разликата между средната заплата в обществения сектор и средната в частния сектор е за последните 10 години. Т.е. в обществения сектор
е по-висока средната заплата. Сега, ние имаме логично обяснение за това. За значи, кое? Ако за разликата в средната работна заплата, общественият сектор години наред е с около или над тази, която е в частния сектор. Причините са обективни. Знаем, че имаме сива икономика в голяма степен, тя в държавната администрация някак се появи. Съгласен ли сте с тезата на бизнеса, която сега я чуваме тук от доцент Ножаров? За кое? За заплатата в държавния сектор? Не. За това, че... Естествено, че не. Значи, давайте първо има голямо аргументи. Изкривяване. Нали, това, което си говорихме. Да. Нали, има системи, които получават добро възнаграждение. Тук спор няма, но има системи, и те са масата системи, които не получават добро възнаграждение за труда, който полагат. И тук е въпрос да се премахне тази диспропорция. Тоест тази неравнопоставеност трябва постепенно да се премахва. Това обявих и от Министерство на финансите вчера. Това, което виждаме обаче ние като числа, е, че това не се получава на практика. Тоест едно се заявява, но съвсем друго, е друго се вижда в предложения проект на закон за бюджет. Другото, което буди притеснение, е тази хаотичност въобще в данъчната политика. Пример. Махаме 10% от, т.е. предлагаме 10% нормативно признати разходи за финансови сделки. От другата страна махаме 25% за свободните професии. Същевременно имаме от 25% на 40% нарастване на нормативно признатите за адвокатските услуги. Т.е. къде е логиката в цялото това нещо? Няма такава. Защото една страна махаш, от другата страна слагаш по-приоритетен сектор. Същото, което касае всички вече, е ДДС-то за хляба и брашното. То изчезва до година лятото, но ресторантите ще продължат да бъдат на 9% ставка. Каква е логиката? Всеки ден някой ходи на ресторант или си купува хляб? Каква е икономическата логика за това нещо? Няма такава. Просто тук съгласен ли сте, доцент Ножаров, конкретно за ДДС? За ДДС има разнообразни системи в ЕС-а. БСК, разбира се, че подкрепя секторите, които са експортно ориентирани, секторите, които са структурообразуващи за икономиката, секторите, които имат социално дайте значение. Дайте сега за ресторантите. Това да. Са, те са експортно ориентирани. Добре, между значи другото, подкрепяте да останат за това, тази по-ниска ставка. Ресторантите са основата на туризма. България се конкурира с съседните държави. Гърция, Турция, там има диференциация в областта на туризма. При нас всеки един чуж турист, който идва за туризъм, това е експорт. А ние имаме в момента отрицателен нетен износ. Т.е. ние трябва да насърчаваме експорта. А за хляба? За хляба, разбира се, хляба имаме социална насоченост. Дотолко, доколкото това нещо позволява задържане на цените, да, нека да има диференцирана ставка, защото между другото в Полша и в други държави е 3 или 0%. ДДС-то за хляба, специално говорейки. Така че социална насоченост, експортна насоченост, структурообразуваща за икономиката, това са трите параграфа, по които в ЕС-а има диференциация и тя е позволена. Добре, има ли какво добавите по тази тема, конкретно за ставките на ДДС? Или да ви попитам между първо и второ четене, защото този бюджет, как е разписан в момента, той ще стигне по някакъв начин, в някакъв конкретен вид, дали ще е този или ще има някаква крачка назад и поправяне. Но ще стигне в Народното събрание, вече там думата ще имат депутатите. Знаете, тези 24-часови заседания, всяка една парламентарна група прави своите предложения. И между първо и второ четене, на практика, този бюджет може да изглежда по коренно различен начин. А ако влезем в тази хипотеза, какво трябва да се промени според вас? Едно нещо ми е посочете, което първо според вас безспорно трябва да бъде пипнато, пренаписано. Значи не сме съгласни с КТ подкрепа, не е съгласно с приравняването на служебните и трудовите правоотношения. Не сме съгласни с начина, по който са разпределени парите за възнаграждение в държавната администрация и в държавните служители. И данъчната политика, която се предлага, особено по отношение на местните данъци и такси. Значи, това е някакъв тотален абсурд. Да предложиш данъчна ставка, която е на базата на населено място, район и забележете, вид на имота. Тоест, две сгради една до друга с различен вид ще имат различна данъчна ставка. Конституционният съд се е произнесъл няколко пъти вече, че това е противоконституционно. Въпреки това, тези изменения са вкарани като проект. Други въпрос, дали ще минат? За мен едното нещо е пари
срещу подобряване на качеството на публичните услуги и реформи. Какво имам в предвид? Ако даваме повече пари на учителите, учениците да се представят по-добре на тестовете PISA. Те влошават представянето си в последните години, българските ученици. Ако даваме повече пари на съдебната система, тя да не е на 24-то място по защита на правата на собственост по Европейското табло за правосъдие и на първо място по обем на разходи спрямо БВП. България е шампион в Европа по разходи за съдебна система. В същото време нашата е класирана на 24-то място от Европейската комисия. А по същия начин вижте учени да има поне едно българско висше училище в топ 1000, защото няма. Така че пари срещу по-добро качество, установено с международни измерители и пари срещу реформи. Иначе просто така наливане на пари заради автоматични формули, 50% от това, 70% от това, това ни води до подобряване на качеството, ни води до по-добро благосъстояние на обществото и на гражданите, ни води до по-добри услуги за гражданите. Благодаря ви много. Благодаря ви за това гостуване. Продължаваме да следим всички полемики по темата бюджет 2024. Извън политическите, каним и вас експертите, за да може и нашите зрители да се ориентират на практика какво са разписали в момента от властта.